Всеки човек, който влиза в моя онлайн безплатен курс, идва сякаш с усещането, че неговия проблем е уникален. Казва: моят проблем е много сложен и това е напълно разбираемо. Защото когато си вътре в своята собствена история, ти си мислиш, че само ти си мислиш за най-лошото, само ти се тревожиш така, само ти се страхуваш за близките си, само ти се претоварваш така. Но когато започнем да говорим и да споделяме в безопасно пространство, което сами създаваме в курса, се оказа всъщност, че за всичко това стои едно и също. Нуждата ни да бъдем в безопасност, да бъдем разбрани, да бъдем чути, да си върнем спокойствието, да бъдем приети такива каквито сме. И точно това правим в моя безплатен курс. И ако усещаш, че е време да не си сама в това, ела, коментирай спокойствие и ще ти изпратя детайли.